Добро утро, колеги. Това, което мога да кажа от първа ръка е, че агнешкото наистина ще бъде по-скъпо и то е логично заради инфлацията. При мен ние се намираме всъщност в фермата на Ивайло Методиев, който е и при мен сега. Здравейте и благодаря, че ни приехте във вашата ферма. Виждаме толкова много агнета. Те се готвят за Великден, предполагам. За Великденските празници, да, разбира се. Гергиов ден, Великден. А кажете ли колко ще върви килограм агнешко? Ми 12 лева ще бъде тази година агнетата. Поради поскъпването на цените, на фуражите, на сеното, на всички потребления. Миналата година колко сте го предлагали? Миналата година на 10 лева сме ги давали. Обаче сега... Тоест 2 лева по-скъпо ще е тази година. А виждаме, че... Да, виждаме, че агнетата всъщност, ето и това желая да бъде показано в ефир, виждаме, че агнетата всъщност са добре гледани. Колко струва издръжката им в момента, имайки предвид и инфлацията? Еми, издръжката им в момента, фуражите, агнешките смески са 1,30, 13 лева, 10 кг чувалче. Люцираното сено е 10 лева бала. И поради тази причина се повишава цената на продукта. Какви са вашите прогнози? Дали ще има търсене? Как стоят нещата при вас специално във вашата ферма? Има търсене за момента, защото хората обичат да е истинско и да е домашно. Та е причина. И се записват вече. Започнаха заявките? Започнаха заявките. Още от някъде от 1 март. И така. Ами добре, виждате въпреки по-високата цена на агнешкото тази година, вече има търсене, имайки предвид и предстоящите великденски празници. Така с агнешко настроение приключваме включването от тук, обратно към студиото.